българчини силна, майка мене е родила. Шлубус и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българчи и обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българчи свободно, в край свободен нас живея. Всичко българско и родно, любе, тачи и милея. Аз съм българчи и расна, ни велики, славни уме. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Иван Вазов.